Здравейте хора, аз съм Мартин Прото 2 и сте да града 251, сега ще бъде с мене. Не ми бари, ти си направи собствена стая, а аз ще си развивам къщата. Без да искам се. Сега си го кажи. С бандикам. Много нещо бучи. Нещо бучи. Като говориш всичко бучи. Но с какво? Добре. Пак бучи. Чакай. Аз си такова на чат. И да видя при тебе как се получава. Сега учи ли? Не. Добре. Ето така се казва канала ми. Ще си Си променим Black името. Master BG Proc. Какво? Ще си променим името. Ми така. Не си мастър. Ами черен мастър. А тъмен мастър ли как се придвижа? Къде си направя моята стая? Ами, или те тука, Чакай. защото моята стая. Добре, чакай се пуша. Моята стая така надолу, че ходи. Моята ли? Да. Добре. Така надолу би трябва. Аз ще... Не знам, аз ще си увелича моята стая. А ще ми си направим къща. Когато съберем много материали, защото къщата ще бъде голяма. Оп. Трябва с на блокче по-надолу да ми е стаята. Защото ще те проникнем при тебе. Аз още нямам торчове. Ще си направя аранкирка. И аран брадва.
Забранено е грифа. Не знам. За какво те грифам? А? За какво те грифам? Защото такова. Имам Iron Кирка и Iron Брадва. За това. Да. Сега ще си намеря. А. Правим си крафтинг и такова. Добре. Печка и съндък. Чест. Моята стая ще започне тук с мина. Ще направя малко торчове. Искаш ли? Служи 2-3. Ще направя 4, 8 въглеша ми трябва. Аз ще ходя да търся айрон. Не, търси вълна. Става нещо. Ще направя креват. Да. Аз съм с Optifine. Именно яйци. Добре, що ми имаш едно яйце. После какво ще приберем? Както Не знам дойде... къде е къщата. Не знам, че те опътвам с координати. Добре. Ако не се появя в неговия мина и такова, да се загубя. Тук има прасета, такова, пилета, трастика. Я дори си храна, че малко по-късно ще има и чудовище. Дали няма чудовища? Ма че има. Вече Не, има. скоро че има. е. Ще ти кажа, щом че има. Така че виж чудовища да те нападнат. Я кажи пак нещо. Добре. Малко се намали коса ти. Малко е по-тих микрофона. Да. Сега. Пак си е тих. Защо? Не знам. Ти за слушалките ли си? Да. Сигурно за това ти звучи. Намерих доста въглища, намерих айронче. Аз намерих доста прасета. И дъжд. Аре, прибирай се, ако успееш. Не знам къде си стибаш. Всъщност да си опечеме. Ще се опеча айрона, по-друго да правя. Верно вали дъжд. Ти наблизко ли си? Не. При мен има доста въглени. Аз пък нямам кирка, дадох ти моята. Ти имаш ли чест още? И... Аре, мисля това да бъде за епизода. Абонирайте се, харесвайте, казвайте на други хора и чао!